Аз искам да влеза. Не, аз не съм. То няма хора. Колата си е твоя, така че ако не се върна, си отивай. Маля, знаеш какво е хуй има? Има вода. Ме е жалко. Що страшно такова? Да страша ли те? Що бе? Малко приключение. Казах, че никога сега не се чува това нашето. Да. Маля, вярно. Да не скара, че плашим гаргите. И тук има дупка, влизам. Не. Само да погледна. Оля, това е ниска. Няма да подайте. Имам, е по-малко. Насам пак почва водата. Тия книги, където чета, са такива приключения, сега се врат в някакви пещери, пропадат, после едва ме излизат. И аз искам така. Ако останеш там? Късмет, поне съм преживял нещо хубаво. Как са пуснали водолази долу, за да опитат да разберат как точно се върти водата отдолу под земята. Защото реално тя излиза след 300 метра, се върти долу 3 часа. Леле. Обаче водолаз не е дълго. Защо сега да ги избъркат, те са били вързани с движение. Стига бе. Да, ще се изплой долу. Може да има чудовище. Дявол. Не, там някакви скелет глупости там. Да са заклещи. Да. И въжето се е скъсало ли? Не са успяли да ги извадят. Телата не са ги намерили. Не са изплували. Пак не е малка, ти както ми кажеш, влизаш и излизаш. Не е да влезеш, да имаш вътре мрамор и стъвъвките, такива работи няма, по-различно е. Ягодницата е много по-различна пещера, затворена от всякъде. Половин час доколко имаш вътре в нея. В тия прогри сигурно е така, ама ти не искаш да влезем. Това ще е забранено, нищо не е да прави. Кой ще ти каже нещо? Това не седи там. И там горе можеш ли да се качиш? Да. Опа, много се хлъзга, бе. Много да. Всяка се обърнеш да А някъде има някаква пещера? се Точно така. Къде е тя? Не знам. В България ли? Да. Искам да идем. Хубаво е. Очаквах да е само една дупка и там. Аз някакво да наложи някакво. Нали? И аз да не те вода пък наложи. Не се подава плани. Обаче аз послах какво ще намеря, телефона да зарязах в колата. Така те харесвам. С какво се събереш, нали знаеш? Така ставаш, нали? Аз пък взех да го нося пък постоянно. Не са влизали са? Не. Айде влезем де. Айде. Не. Малко извън законно да поживеем. Пуши стоп. Аз не съм го видял, той е много малък. Тая оградата сигурно е малка. Първо най-мък, първо. Заради прилипите не ги плашим. Добре, що ме за тях няма да влизаме, иначе не ми пречи. То смисъл, няма продължение на вътре.